На 29 юли, здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България ОНЕР, аз съм Калина Донкова. Излъчваме и на честотите на Радио България ОНЕР в цялата страна, ето какво следва. Има такъв народ получи третия мандат от президента и започва разговори с партиите утре. Обречен ли е последният шанс на 50-тото Народно събрание да излъчи кабинет? Коментар на политолога Милен Желев. И още. Начало на нова гореща вълна. Седмицата започна с жълт код в 21 области на страната. До кога температурите ще са толкова високи? Отговорите от синоптика от Националния институт по метеорология и хидрология Анастасия Кирилова. Рулетката с мандатите стигна до Има такъв народ. Партията получи третата папка от президента Румен Радев, а според представителите й, това е последният шанс на този парламент да не отиде безславно в историята. Консултациите на Има такъв народ с останалите партии започват утре, но имаме ли основание за оптимизъм, за риска от нови избори и път без изход ли е политическата криза? За да говорим за всичко това, при мен е политологът Милен Желев. Здравейте! Здравейте! Изглеждат ли ви Има такъв народ, способни да се справят с реализирането на третия мандат, като тук е добре да припомним, че всъщност те неведнъж говориха за нуждата от експертен кабинет, надпартиен кабинет, преди да отиде фактически при тях този мандат. Неведнъж казаха, ние сме готови, ще говорим с всички и смятаме, че можем да се справим. Всъщност това тяхно предимство беше изтъкнато днес от държавния глава Румен Радев, че Има такъв народ са имали така една целенасочена позиция, която са издържали от самото начало, говорейки за този въображаем експертен кабинет, който обаче сякаш се доближава до реалността. Това обаче според мен се изчерпват предимствата на Има такъв народ, тъй като още днес с взимането на заявката формалният им лидер Тошко Йорданов всъщност така загадна, че ще подходят по-нетрадиционно в преговорите с другите партии, а именно като поканят представители на медиите, т.е. всичко ще се случва с микрофони, камери, прожектори, което на мен лично не ми звучи сериозно, не ми звучи професионално и ми звучи малко или много популистко. Ами то не е съвсем нетрадиционно, защото си спомняме в началото на тази политическа криза разговорите с партиите, които водеха Продължаваме промяната за Демократична България, също бяха под някаква форма публични. Тоест това вече е някакъв вид изпитан вариант за преговори. Но мен тук ме притеснява друго. Не се ли изчерпаха тези разговори? За кой път сядат тези партии да си говорят? Има ли какво ново да си кажат? Защо смятаме, че ако до сега те не са намерили допирни точки, ще го направят сега именно с мандата на Има такъв народ? Ами изведнъж от Има такъв народ сякаш смекчиха тона, казаха, че ще загърбят старите негативни чувства на неприязан, ако правилно цитирам Тошко Йорданов. Но да, права сте, нищо ново не могат да си кажат според мен. Особеното на този така злощастен 50-ти парламент на Народното събрание е, че всъщност има рекорден брой независими народни представители, 38, ако не се лъжа. Според мен това не говори добре за българския парламентарен живот, за българския партиен живот най-вече. И смятам, че това е една от причините заявката за експертен кабинет всъщност да изглежда колкото непредсказуема, толкова и сякаш неосъществима. Да, ние си казваме с вас, че всъщност те нищо ново не могат да си кажат тези партии, но ситуацията, в която ще се водят тези разговори, е малко по-различна. Визирам разделението в ДПС, визирам разпада на цяла парламентарна група, която спря да съществува Величие. Имаме още независими, т.е. групата на независимите е доста голяма. Могат ли те изобщо по някакъв начин да се окажат фактор в тези разговори? Предвид, че днес, споменавайки ДПС, Делян Певски излезе и каза, че парламентарната група на ДПС няма да участва в тези разговори. От друга страна, депутатите, които сега са независими на подкрепящия Ахмед Доган, казаха пък, че ще отидат на тези разговори. БСП също изразиха готовност да разговарят. За мен също е трудно да изразя мнение кое е истинското ДПС и кое е казионното.
Бих си позволил да цитирам Делян Певски, който също използваше думата популизъм относно заявката на Има такъв народ, така, което нарече, да, отряза техните мераци, така да се каже. От друга страна, известно чувство на реваншизъм би водил така лоялните представители на ДПС на Доган, или както му казват в момента. Не изключвам всякакъв тип изненади, но моето мнение е все пак, че с така скромния брой народни представители от Има такъв народ няма как да консолидират достатъчен брой народни представители въобще, за да има адекватно работещ парламент. Да, България има нужда от редовен кабинет, да, България има спешна нужда от усвояването на евросредства по плана за възстановяване и въпреки това смятам, че този парламент би бил мъртвороден, ако се стигне до такъв. На целият този фон, в който да, много закони продължават да стоят на трупчета, за пореден път важно, ключово за страната законодателство ще остане на изчакване. Депутатите всъщност преди този трети мандат спореха за това кога, дали и как да излязат в парламентарна ваканция. Какво ни казва всичко това? Защото поне според мен аз като избирател не виждам воля да се върви на някъде. Да, разбира се, че и депутатите са хора, разбира се, че те имат нужда да почиват, но някак си, докато в държавата бушуват горски пожари и така случват се нещастия на мнозина, самата парламентарна демокрация цикли, това не е добър знак пред обществото. И всъщност популисти, като имат такъв народ, го използват в прав текст и им казват, къде сте тръгнали, дайте да работим. Смятам обаче, че така има нагласен консенсус сред водещите политически партии да се отдадат на заслужена почивка, тъй като в момента вече сме в предизборна кампания. Тя ще продължи вероятно да, на тези преговори между партиите, особено щом ще има прожектори и медии. И смятам, че на есен вече ще предстои здрава битка и този път има така надченки, че няма да бъде още от същото. Както казахте, първо, един от играчите величия сякаш се разпада и няма да се завърне. Но пък има ли място за друг такъв? Защото ако избирателната активност остане същата, абсолютно възможно да видим нови... Напълно възможно е. Както от крайно левия, така от крайно десния спектър. Дали ще бъдат национал-популисти, дали ще бъдат някакъв проект насочен към, да речем, правата на работниците в България. Не е невъзможно, но това е добър сценарий за така системните партиите на статуквото, както обича да ги наричат, да консолидират своя електорат и всъщност да избутат така неудобните им като камъче в обувката малки партии, които сега едни ще изчезнат, други са на ръба в влизането в нов парламент. Затова смятам, че големите системни играчи, както ДПС на Пеевски, така и ГЕРБ СДС и не на последно място ППДБ, нямат интерес да участват в едно правителство с Има такъв народ, с което те да легитимират не просто тяхното присъствие, да ги бетонират като фактор в българската политика. От друга страна, всъщност от една страна ще се съглася с вас, от друга не, именно защото и с вас и с много ваши колеги сме си говорили, да, че системните партии очевидно са се изчерпали по някакъв начин, което е видно и по доверието, което им гласуват избирателите. От друга страна пък неведнъж сме виждали именно малките партии да се оказват решаващи при определени гласувания, например, или когато не достигат двама, трима, петима депутати. Тоест, могат ли едните без другите наистина? И да, и не. Смятам, че в случая нямаше нужните форс-мажорни обстоятелства, т.е. няма някакъв голям геополитически катаклизъм от последните месеци, казвам, който значително да е променил обстановката. Тя продължава да е все така динамична от последните няколко години. Да, влошават се някои сектори. Въпреки това, ние сякаш свикнахме да си играем на управление на малки и големи кризи, на малки и големи рискове. И така политическите играчи сякаш се адаптираха. И според мен би било логично този кабинет, за съжаление, да няма успех. Ако нещата наистина се развият така и този трети мандат е обречен, каквото в интерес на истината е очакването на по-голямата част от вашите колеги, какво ще е различното след тези избори, които евентуално ще са през октомври? Възможно ли е всички тези 3 години и повече, в които ние се намираме в много тежка вече политическа криза, разговори за червени линии, допустими, недопустими компромиси, кой с кого, евроатлантизъм, популизъм и всичко останало, което чухме през това време, всъщност да катализирани процеси и да създаде една неизбежност от управление след тези избори? Не е невъзможно.
напълно възможно е, защото има така един сериозен процес, който досега не бяхме наблюдавали, а именно предстоящия истински разпад на Движението на права и свободи, разпарчетосването на тази формация, която, както се казва, няма да мине без бой, няма да мине без така сериозно напрежение в определени, както в смесените райони, така и в корпоративните райони, които имат изявено присъствие на Движението за права и свободи, и в частност, нали, на крилото, на което остана вярно на Делян Пеевски. Да не забравяме, че така в доскорошните редици на тази партия, защото вече не го смятам за такъв, един от динозаврите на българска демокрация, Йордан Цонев, който внезапно зае страната на Делян Пеевски. Ама защо говорим за разпад при положение, че и Пеевски открехна вратата към нова формация, например? Това ново начало, за което той говори. Кой казва, всъщност защо презюмираме, че ДПС вече се е разпаднал? Защото чисто физически видяхме една изкорубена стая, кабинетът на Ахмед Доган в центъра на София, в централата на ДПС, която значи, че се случват някакви процеси на разпад, на разложение. Да, може да се роди новото начало, прословото ново начало, но това ще вземе както гласове, както електорат, така и корпоративна и финансова мощ на тази формация. С други думи, ако останалите политически формации успеят да се адаптират към тези промени, те могат да се възползват. Сякаш най-бързо се адаптира Бойко Борисов, който веднага каза, това е супер за нас, ние сега ще им откраднем електората. Мисля обаче, че и другите формации се опитват да направят същото и би било най-нормалното нещо. Смятате ли обаче, че тези процеси в ДПС, които наистина и за голяма част от нас бяха изненадващи в дълбочината си, видяхме едни протести, именно кабинета, който вие споменавате в централата на ДПС, протести на членове на ДПС с искания за оставки, с заплашване с полиция и така нататък. Възможно ли е тези политически процеси и последващото евентуално разместване пък да катализират обществена енергия, която да се прояви на тези избори? Т.е. да видим малко по-високо убеждение избирателите, че трябва да се гласува. Напълно възможно е на есен избирателите да са една идея по-мотивирани. Бих казал, че прекалената демокрация така с избори, с спиралата на избори през няколко месеца, все пак е родила нещо добро. И това е, че партии, които се занимават с купен вод и партии, които се занимават с харчене на пари по време на избори, така с незаконни практики, в един момент могат да издъхнат. Затова не визирам никого конкретно в случая, разбира се, но ако някоя формация така е инвестирала прекалено много в купуване на гласове, постоянната нестабилност, която е родена от парламентарната криза, води до това, че някой е обещал пари на друг човек, той си ги търси и в един момент това би могло да бъде прекъснато. И все пак, колкото по-висока е избирателната активност, толкова по-ниска е тежестта и на купения и на корпоративния вод. Кой има да губи най-много на тези избори, ако приемем, че те наистина идват през октомври? Аз бих казал българските граждани. Независимо от това, че има известни позитивни нотки, в повече случаи тази спирала от безкрайни избори е лоша за всички нас. Ние постоянно се занимаваме с проблемите на политиците и забравяме проблемите на обикновения човек, а всъщност обикновения човек избира политици, за да решат неговите проблеми. Задълбочава ли се в тази връзка пропаста между вижданията на политическите фигури, на политическите партии, на техните представи за това какъв е дневният ред на обществото и реалният дневен ред на обществото и това, от което имат нужда граждани, техните избиратели? Разбира се, има една пропаст между обикновения човек и между олигархичния елит в България, който излъчва понякога по корпоративен начин така свои политически представители, тъй като България все пак е, доколкото ми е известно, на първо място по неравенство между бедни и богати в Европейския съюз. Тук не става дума за лява или социалистическа риторика, става дума за обективната истина, че в България има хора, които живеят по тотално диаметрално различен начин. И именно поради тази причина се раждат нови политически формации, които са популистки, така дават едно универсално спасение на народа на България, защото има хора, които са в безизходица и не виждат друг начин някой да ги мотивира да отидат до урните. От друга страна, и много избиратели търсят нещо съвсем различно от това, което досега им се е предлагало за да гласуват. Виждали сме го неведнъж. Как ви изглеждат отношенията вътре в коалицията Продължаваме промяната, Демократична България, на общия фон и на, може би, до известна степен пренареждането на политическия пъзел към днешна дата? Ами,
Там е динамично, сякаш всеки ден е различно. През последния месец беше в унисон с температурите в България, т.е. беше доста горещо. Нещо, което като страничен наблюдател ми направи доста лошо впечатление е, че вътрешнопартийни и вътрешнокоалиционни спорове бяха изложени на показ в социалните мрежи, което според мен е груба грешка, от която губят абсолютно всички участници в това. Няма нужда така хора, от които се очаква да развият сериозни политически умения, да си вадят кирливите ризи пред цяла България и визирам в частност във Фейсбук. В тази връзка, тази седмица може да започне с третия мандат в ръцете на ИТН, но пък предишната седмица приключи с решението на Конституционния съд, което на практика отмени така наречената съдебна реформа в по-голямата й част и остави сега действащия модел на служебния кабинет. Какъв инструмент ще бъде това решение на Конституционния съд в ръцете на партиите сега, в тази предизборна кампания, която, както казахме с вас, вече е започнала, макар и неофициално? Предстои да разберем. Беше така лош знак за българската демокрация. Всъщност, че това решение беше оповестено, освен нали, в туристическия сезон. Все пак, доколкото ми е известно, в петък, в последния работен ден. Това не е случайно, това е обида към всички български граждани. Това е моето мнение. Независимо от това дали аз или някой друг е привърженик на конституционната реформа, която със сигурност имаше така жестоки несъвършенства, имаше неща, които не бяха окей. В интерес на истината, аз не споделям мнението на някои анализатори, че България е прокурорска република. Видяхме примера с Гешев, който по всяко време може да бъде отстранен или оттеглен, ако някой отгоре реши това да случи. Въпреки това да някой се позоваваме на... Някой отгоре имате предвид политически фигури. Разбира се, точно това имам предвид. За мен е малко спорно така да се позовем на поправка от времето на спорния прокурор през 2003 година Филчев. Когато говорим за така устава на държавата и държавното управление, 20 години по-късно ние да се връщаме натам, мисля, че трябва да гледаме напред, а не назад. Сега, основните критики и на юристите, и на ваши колеги, анализатори, които наблюдаваха този процес, беше, че всъщност промените са приети много бързо и така оправдават и това решение на Конституционния съд. Имаше и други обвинения, че Конституционния съд всъщност е взел политически решения, но встрани от това ще задълбочили това решение на Конституционния съд и последващата лавина от коментари политически. Неразбирателството и напрежението между президента Румен Радев и политическите партии от друга страна, което така или иначе наблюдаваме много отдавна. Чуха се различни версии за това каква трябва да бъде ролята на евентуални бъдещи служебни кабинети. Не мисля, че ще има съществена разлика. Отношението между държавния глава и българските партийни лидери ще продължат да бъдат обтегнати, защото той сякаш продължава да се фиксира именно върху вътрешния политическия живот на България, а не върху добрата репутация на страната ни на глобално ниво. Сега той ще трябва отново да избира служебен кабинет от така стеснен кръг от хора. Председателя на Народното събрание, председателя на Сметната палата, който и към днешна дата е служебен премиер, управителите на и подуправителите на БНБ, но там има специфики. Миналия път стана ясно, че на практика това е невъзможно. Към днешна дата нямаме и омбудсман. Какви са ходовете на президента според вас в тази ситуация? И каква е ролята му в крайна сметка? За съжаление, в избора на български служебен кабинет, от това, което видяхме през последните няколко години, сякаш изборът пред държавният глава е между две неща. Едното е да избере, да речем отново, Главчев, т.е. човек, за който се смята на жаргон казано, дали е човек на Бойко Борисов или на Пеевски, независимо от неговата експертиза, или нов експерт, който да бъде така еднакво да речен от всички политически формации, но да бъде считан от обикновения човек като човек на Радев. За съжаление, това не го пише в дебелите книги. Ние като анализатори се мъчим да потърсим как се намират всъщност обективни, независими експерти, които нямат нищо общо с политиката. Това беше и големия въпрос, когато се говореше много за надпартийни експертни кабинети. Включително това в момента е на масата като тема. Видяхме, че то не сработи няколко пъти. Вече беше обсъден и варианта с техническо правителство. Каквото и да значи техническо правителство. Да, за съжаление има явно недостиг на кадри у нас, но има и остър недостиг на демокрация. Много ви благодаря за този разговор. Милен Желев в анализ на политическата криза и шансовете на третия мандат за съставяне на правителство. Ние се връщаме след рекламите. Останете с нас.
Начало на нова гореща вълна. Седмицата започна с жълт код в 21 области на страната. До кога температурите ще са толкова високи? Отговорите от синоптика от Националния институт по метеорология и хидрология Анастасия Кирилова.